Жена ми баба изпи цял живот на една дъска и е на 90 години най-подвижният човек на света. Знам ли дали е свързано? Ролята на матрака за добрия сън е даже решаваща в някои случаи. Въпросът е, че човек не може сам да си предпише подходящият матрак. Има много фактори, които трябва да се вземат предвид. Не знам дали има роля, но за мен е много важна. Много трудно си избирам възглавници. Напоследък път пълно с възглавница, защото много ми е тегало в хотелите. Някакси ми е важно да стоя удобно за мен възглавница. Според мен е по-полезно да си навиеш аларма, да идеш на спорт. Категорично да се наспи. Так подвеждаш въпрос. Сега ще кажеш, че не е полезен, нали? Много полезен за хора, които не успяват да имат хубав консолидиран нощен сън. Аз много обичам да си дремна една 30 минутка, да си направя следобед. Не знам, според мен те си нещо си измислят. Това се нарича сън на инерция и е нормално. Може да продължи от 15 минути до 2 часа. Обичам сънищата, когато са хубави. Като не са хубави, не ме кефят. Сигурно медицински не са полезни. Те успяват да изчистят емоционалната окраска от нашите спомени. За кого? Ами за хъркащия не, но за околните със сигурност е проблем. Трябва да внимаваме каква ще бъде прогресията на този процес, дали няма да прерасне в сън на апнея. Това е мит според мен, въпреки че най-вероятно психологически влияе на някого. Но сега се смята, че е доста по-ефективно, ако човек стане, извърши някаква дребна домакинска работа и съня ще дойде. По-добре от брането на овце.